Thank you. Така, значи ние в момента сме, кои сме? Патките или тия, дето стрелят добре, ние сме патките, чудесно. Това е The Hunt. Хопа! Не! Тия пичове знаят ли какво трябва да правят? Знаят ли, че трябва да ни стрелят? Охо! Дали? Знаят. Така, айде мен, давай. Ти си първи. Вярвам в тебе. Тръгвай, не искам да умирам пръв. Оле, мале. Добре, ма те спичове не гледат ли? Аз си тичам. Охо! Не. Втори раунд, бичес! Чай са, човек, играме как да ти пратя фенарт в Facebook страницата. Влез направо, то в момента се играе. Окей. Така, The Hunt играеме. Диви, това буря е тука. Оу, аз съм бати. Знаеш какво става, как вали тука е? Да бе, той тук такова. Особено в Бургас как валеше. Чакай. Айде бе! То не мога да го оцеля. Притеснявам се, бро. Тия изкачват. Какво става с този климатик, бе? Духа ли въобще, бе? Човек, бях го оставил климатика да духът, нали, бях го оставил 10 Целя минути, го! така да ми стопли стаята, защото, нали, беше отворен прозореца. Идвам тука, Педерал са вътре в стаята, човек. Пускам климатика, още не е стоплил. Чай са, то с къде е? Нещо се бави. А ти, си имаш ли, бе? Да. Ооо! Get wrecked, айде. Остана последен. Човек, всичко зависи от това. Цесни ти ли се, бе? Ооо, айде! Успяхме. Дай си, Е. чакай, бе. Аз съм... Така е хубаво, като чакваш едно и ти върви, нали, по-хубаво, такова някакво. Влезе ли? Да. Къде си, бе? Спектатор. Спектейтър, добре. Спектатор. Хопа! От кой двор си? Това вече мога да ти кажа. От вас съм. Защото вас... Ох! Добре! Чакай, бе. Какви глупости говоря? Това за... Човек, това за какво се хвърли, бе? Знам, Може ли да ми кажеш как да рестартирам и да логна, да се регистрирам и да логна в social клива нещо не бачка, ама... Как да разбера от кой въпрос съм? Чакай. Отде да знам как да разбереш. Деня. Хопа! Не, простреляха ме! Към GTA. Ще сме на то наистина нещо прилича като кошар моя, не знам защо. Той е мое, то излязаха нови модели на пачоти, аз още не съм ги сменил. Ти са тия патки, бе! Какви патки е пачоти, бе? Махнал ли си мартениците вече? Аз не съм слагал, бе. То смолис, какво прави, бе, бат? Дай му! Без да исках грешка го баднах. Това, на мене ми се е случвало. Много пъти. Сега как да го бадна? Еми, Анбани името му пишеш. Чакай само да завърши да дам. Без да исках, брат. Абе, ние това сме го играли. What? Да. Добре, това сме го играли обаче на Злати от профила. Да му се не види. Как аз съм го играл в това нещо? Еми, аз някой го бях играл. Не знам с кой. Ама го бях играл. Ау, фак. Добре, се тая. Що нататък ли се хвърля, бе? Гледай. Играл, не играл. Правя го сега. Така много се изложих, човек. Ох. Не, бе! Къв си ти, бе! Брат, той ме унищожи. Дрен. Ох. Аз сега и coming. My son. Добре, ти идвай. Аз съм си на първо място. Тук бяхме играли при това, че имаше и оръжия добавени. Така че... Да. Аз горе-долу не ги знам нещата. Леле, камъни! Преди 10-15 минути. Не! На мен ли говориш, бе? А? На мен ли говориш? Не. Фак. Чай са, че... Взимах чекпоинт. Идвам. Не са
Кой? Играх го с Дидака. Да, наистина го играх с Дидака. Ама беше от на злати акаунта и зато и на мен не ми е отбелязано, Колко е че... фестивал, бе? Ми с 60, предполагам, бе. Ма не, да кълинг. Да Кълинг е ми с 60. И се FPS на максимална графика ли си го... На максимална графика ли си го направил? Нямам идея, бе, човек. Чакай малко, чакай, че... Тук вземам, падам... Трето място, така ли, бе? Така ли, а? Ми, щом така мислите? Аз не мисля така. Брат, кажи, брат. Ще долу завърши на първо место. Чакай, бе, не съм завършил още, има доста. На първо. Да, съм на първо, но не съм завършил. Колко е, спринта едва. Дрин. Това аз мах му най-тъпо. Мале, дано не се разплёкам. Не се разплёках, ау! Това е невиждано. Аз да не се разплёкам с мотор. Не, брат, моля ти се. Той как искаше да ме бутне, усещах го. Абе, пич, аз бягам, ти ме... Дрин! Ужас. Запардосах се жестоко. Лад, не взе хвакания чекпоинт. Да, бе, много се бъгва така, бе, иначе... Ама, гледай да му се не видя, аз си разцепих главата, бе. Взех го. Да, аз изгубих толкова време само за да взема един факън чекпоинт. Някой спектет. Имаше 37 чекпоинта, просто невероятно. Някой спектет, бе, човек. И какво? Чакай. Уу! Мале, сега ще се разтокам, нали? Те са зелени. С Дидо играйте. Добре, бе, ще играме да кълинг с Дидо, спокойно. Вземах чекпоинт, да. Браво, бе, спринтако. На кое си? Ти си някъде назад, бе. Как съм назад, бе? Не си от първите. Петичка си. Как падам, бе, човек, и умирам, бе. Петичка с гарнитурка си ти. Не е много лесно, ама... Все пак съм го играл и до някъде това помага. Аз пак как не се сетих, бе, аз си викам... Такова някакво подобно играхме. Съм играл такова. И си викам... А кога си го играл това? С Дидо го играх, когато моят акаунт беше баннат. И си викам, добре, играл съм го, ама... пише ми, че не съм го, нали, защото не е добавено. И сега го, нали, пускам и се сещам, че това беше на злати от акаунта. Шанс. Така. То тук има един пич, който чак тука. Съм Чудесно. седма позиция. Оставя. Седма позиция. Микрофона. Добре, продължаваме нагоре и... направи го от първия път обаче. Браво, бе. Как съм? Бива, бе. Не знае. Но не е много добре. Леле, тия ли, бе? Прекрасно. Чакайте, бе, това тук не си го спомням така. Се тая. Чакайте, аз гледам чата. Момент. Такива са не почина игра никога, честиха. За кого, бе? Кога пак ще идвам в София? Няма да може би лято. Може да се мине това нещо. Как, бе, минава се, бе? Че още на уния тънките ли си там? Леле! Ще се заложих. Не, завличаме! Има някой зад мене! What the Малко. fuck? Дай да дам газ, аз се легава тука. Обаче има някакъв пич, дето сериозно... На първо ли се? На първо съм, ама... Тук има някакъв дето сериозно така ме преследва. Тия тука ги мразя. Оле! Финиш лайн, бичес!